Здравейте, аз съм Мартин Маринов и днес ще направим интервю на Любчо Естатиев и Кристиан Христов. Първи въпрос. Трите ти имена. Любчо. Любчо Ангел Христов. Добре. Чушка? Кристиан Мариан Христов. Добре. Втори въпрос. На каква позиция играеш? Централен защитник. Централен нападател. Кой е ви любимия отбор? Бармир. Атлетико Мадрид. А любимия ви футболист? Робърт Левандовски. Ван Гризман. Кой ти е най-щастливия момент на терена до сега? Второто по време с Литекс. Матча с Литекс. И ти така пишуха, нали? Не, матча с Гигант Белен. Колко си висок? 1,79 м. 1,40 м. Кой е номер обувки носите? На маратонка 44, на бутонка 45. Ти чушка? На маратонка 36, бутонка 36,5. Кое качество искаш да притежаваш от другите? Аз искам да имам техниката на Мартин Трифонов. Аз удара Мартин Ганчев. От нас обаче. Кое е по-добър на FIFA? Аз. Аз не съм играл, затова че няма как да разбера. Кое би е по-добър от Юспи? Ай, чушите ги би. Аз ги бия по-добър. Да, речка. Кое е по-силен? Аз. Той. Аз. Добре, чешка. Кой е по-добър в училище? Аз. Това тоже. Аз. Добре. Какво мислите с този, който ви интервюира? Ще е глупав. Е, любов, добре. Ти, чешка. Ами, ще се представя добре по време на матч, а по време на тренировка не се представя толкова добре, колкото може. Може да може повече. Благодаря. Кой е по-известен по Фейсбук? Може би той? Не знам, съм на Фейсбук от скоро. Аз? Ти, добре, чешка. А, кой е по-бърз? Аз. Аз. Аз имам по-къса клочка от тебе. Пак аз съм по-бърз. Да, ти докато набереш, аз спреш. За друго не се сещам. Не, това такова. Това беше от това интервю и чао.